Всички да станат. Мартин Янков, вие сте изправени на съд заради деянията и клиповете, които сте направили. Оспорвате ли това? Разбира се, все пак са обвинения. Тишина! Нека процесът да започне. Мартин Янков, вследствие от вашите провокативни прояви в предаването ви "Мартине, това е прекалено", простия народ ви осъжда по многобройни показатели. Ще ви изредим няколко коментара. От вас изискват обяснение за деянията ви. Първият коментар е от потребител с псевдоним Storm Хейн. Зле. Водещия звучи като развълнуван гик хомосекс. Секунда сега. Гик хомосекс звучи като парадокс. Гикството по принцип предполага една липса на секс, независимо хомо или хетеро. Съответно, коментар е алогизъм и няма как да отговоря на него. Господин Янков, поради това, че не успяхме да открием автора на този коментар и желязната ви логика, ще приемем защитата ви за уместна. Такъв съм си аз. Invincible като Iron Man. Тишина! Следващ коментар. Много приятелки има тоя Марто Б. Да, имам приятелки, така е, защото специално изучавам женската душевност. Абсолютно всяка седмица си гледам епизодите на "Отчаяни съпруги" и "Анатомията на Грей". Не се приема. Че що? Защото никой се да уважаваш се мъж не гледа тези сериали, а вас в момента ви съдят точно мъже. Следващ коментар. Тоя Марто му кажете да ходи да се застреля. Възможно най-бързо. Да се застрелям? В настоящия момент е неизпълнимо. Защото първо ще ми трябва пистолет, да се застрелям. За него ще ми трябва разрешително за оръжие. За него пък, за да го взема, ми трябва удостоверение от психиатър, че съм нормален, нали? Малко не ми се ходи на психиатър, мързи ме. Господин Янков, напомням ви, че не трябва да отговаряте, когато не ви питат. А на психиатър ще ви пратим, ако отново ви видим в тази зала. Следващ коментар. Марто и Суфет. Няма как. Постоянно се храна с разни боклуци. А докторите ми казаха да ям нещо по-полезно, по-лекичко, примерно риба. А моят мозък е вече невероятно развит. Аз съм просто безумно интелигентен. Много повече, отколкото моите връстници. Затова гледам да ограничавам рибата. Опасно е човек да е толкова умен. За такива като вас спасение няма. Следващия коментар, който е последен. Как може такива бавно развиващи да съществуват? Плюс това си и дебел. Не виждаш ли, че не ставаш за притизяви? Моля ви, убийте този дебелак. За дебелостта обясних преди малко. А интелекта аз всъщност съм наистина много интелигентен, но грешката ви е разбираема. Аз съм толкова умен, че просто преобръщам скалата до край. И съответно съм толкова гениален, че съм направо бавно развиващ се. Къде отивате? Нали щяхте да ме осъждате и... Ехо, момчета, искам някой да ми обърне внимание. Добре, хайде, не твърда, че съм гениален. Просто знам всичко.